така днес в това видео аз ще правя палачинки, но няма просто да правя палачинки, ми ще направя европейски и американски. Какво ще ни трябва първо за европейските палачинки? Това е мляко, захар, брашно, 3 яйца, масло и после ще ги намажем с шоколад. След като яйцата са разбити, ще си добавя захарта, при което първо ще ги размешам с захарта вътре, защото при палачинките явно много зависи от как ще се съединят всичките компоненти. Доколкото знам, също така не трябва много да гледам да ги разбивам. Така, мисля, че това е достатъчно. Не трябва да бъркам много. Слагам яйцата, разбивам с захарта, ванилята и щипка сол. Окей. Щипка сол няма. Цак. Цак. След което аз ваниля обикновена нямам, имам ванилова захар. Ще добавя цялото пакетче. Това е 8 грама. Така, след което си размешвам пак. Готово, след което ванилята и щипка сол, след това брашното, като стане гъсто добавям млякото малко по малко. Така, сега ще добавя брашното. И след това млякото ще бъде добавяно малко по малко. Първо трябва да заприлича на нещо, доколкото разбрах. Цялата идея на палачинките, ще се направя на нищо, докато се занимавам да ги правя тия неща. Цялата идея на палачинките, поне това, от което аз разбрах, е как ще се съединят компонентите, съответно как ще се размешат, дали ще има въздух вътре и така нататък. А по този начин, който е дал този пич, е супер трудно. Помежду тук каналата този, който е с европейски, българските палачинки, той е българин, се казва готвене за начинаещи. И аз като един начинаещ реших, че ми е много полезен. И за в бъдеще може би ще взимам рецепти оттам. Първо да видим как ще се представят самите палачинки. Разликата между американските и европейските палачинки, поне по това, което слушах, е, че американските могат да се ядат сами, в смисъл без да се гарнират с нещо, докато европейските те горе-долу са еднакви винаги и зависи вече с какво ще ги намажеш, дали ще са хубави или не. Заради това те са с една идея повече захар и така нататък. Аз в случая ще ги гарнирам обаче с кленов сироп. Мисля, че всички сме гледали кленов сироп по филмите, аз до сега не съм пробвал. Това ще е първият път, в който аз ще пробвам кленов сироп. Той е във видеото също как го и пресеждаше през... Това как му се вика? Сито? Не знам. Въпросът е, че ги пресеждаше, за да няма части от самото брашно и така нататък. Аз това няма да се занимавам, от сега ви казвам. Не е първият път, в който аз правя нормални палачинки, реално първият път беше онзи ден. Това може би е обаче първият път, в който самата смес ми се получава чак толкова рядка. Добре, мисля, че се получи една еднородна... Не мога да говоря, една еднородна смес. Сега ще си разтопя маслото. Това тук било супер трудно да се разтопи маслото, колкото разбрах. Трябва да го разтопя до момента, в който частиците на маслото и на млякото се отделят и тези на маслото изглеждат като карамел. А той има ли шанс да се запали? Аз съм виждал как хора запалват неща в кухнята, ама на какъв принцип се запалват, не знам. Брата, ако тръгна огън от тук, аз какво ще направя? Добре, вече си смени цвета леко. Ще го оставя още мъничко. Изсипвам го, не смея.
Няма да ги сипвам те с малките ми. Една идея по-рано, обаче тук е било започнало да загаря вече, така че може би не е толкова проблем. Така, сега го забърквам вътре в сместа, пресипвам го в купата и сме готови. Добре, вече започва да прилича нещо. Сега ще се изстуди леко и ще стане, маслото ще се върне в първоначалната си форма. Мисля, ще е в твърдо състояние. И като го сложа в хладилника, то може би ще го сложа малко по-малко от 1 час. То идеята е да си опържа тези американските и тогава вече да се занимавам. Добре, вече не прилича на нещо, което не трябва. Прилича си на еднородна смес. Така, сега ще ги прехвърля в една купа, понеже ще ги прехвърля в една ето такава купа, пластмасова, понеже тая купа тук, която металната ще ми трябва за следващите, защото те ще трябва да се правят в отделни купи. Сега ще покажа, обясним го като лигофрен. Изглежда добре, сега ще го сложа в хладилника, постои. Ще си опържа американските, защото те там явно не вярват, че трябва да се остави и продължаваме. Идеята на американските палачинки е първо какво ни трябва за тях. Абсолютно същото, с разликата е, че брашното и млякото са в различно съотношение, плюс има бакпулвер и вместо 3 има 2 яйца. Както казах, рецептата ще е долу в описанието, клипа с рецептата ще е долу в описанието, обаче човекът, който го е правил това американец, знаем американците какви са, те там вместо да мерят на грама, ще мерят с купи. Та ще ви кажа според ChatGPT какво е съотношението в грамове. 250 грама брашно, 14 грама бакпулвер, 20 грама захар, 3 грама сол, 400 мл мляко, 2 яйца, 1 пакет ванилова захар и 2 супени лъжици масло. Така, в едната купа си добавям течни неща и ги разбивам и в другата си добавям сухите. Сухите ще рече абсолютно всичките прахчета. Интересното също така на американските палачинки е, че те не трябва толкова да се мешат. Те трябва да са малко в по-оригинална форма. И щипка сол. Ето реално течните неща са маслото, яйцата и млякото, така ли идва? Да. Тук ще помешам малко, след което в течната, която все още е мокра, въпреки че я изтрих, няма особено значение. Тук ще си добавя яйцата и млякото. Може би трябваше да разбия яйцата преди да слагам млякото, ама няма много значение. Така, ще ми трябва и лъжицата. Тук ще ги добавя всичките. Ако не се получи консистенцията, която бих искал да се получи, ще си добавя още брашно. Не съм сигурен дали това е консистенцията, която ми трябва. Но мисля, че е. Сега съм пред дилема.
Ма ще добавя и масло, той маслото ще добави малко още брашно ще сложа. Ама сега вие можете да видите дали ще стане добре или зле и ще си прецените за вас. Ще слагам много, както казах, аз нямам никаква интуиция за тези неща. Толкова. Помежду рецептата, която взех за американските палачинки е много гето. Какво ще рече гето е ми пича, викаше много малко. Аз дали направих глупост. Сега стана малко като за мекици. Мисля, че сега е по-добре. Защото, както казах, ще добавя и маслото и ще се втечни още малко. Не съм много сигурен, че се казвам. Проба грешка реално, както винаги. Да си разтопим още малко масло, само че ще махна тези тук. Това пречи на сирене. Да, трябваше да изчакам още малко другото масло, обаче по-добре да не е толкова направено, отколкото пък да се окаже, че прекалено много. Така, там казаха 2 супени лъжици масло. Какво ще рече 2 супени лъжици масло? Никаква идея. Така. Това е една. И това е още една. Това е да спестим и от масло, че ще ми трябва и да пържа после с него. Това ще е много набързо, той не каза нищо за колко време трябва да се топи, просто каза, че трябва да е топло. Да е стопено. Наистина не знам това американците как го ядат толкова смисъл. Защото айде, нали, в Европа направиш си ги, обаче имаш за няколко пъти да ядеш, докато американците ги слагат всичкото едно върху друго и си ги ядат на един път. Доста калория, доста захара и така нататък. Окей, стига толкова. Както казах, няма да го чакам много. Така, тук ще си оставя тигана да се затопли. Да, може би беше хубава, добра идея да сложа повече брашно, защото сега с това олио мене баба ми с такава смес правеше кекс помежду другото. Аз палачинки правя. Айде да видим как ще се получи. Тигана трябва да е хубаво загрят. Ще го пържиме с олио, с масло ще ги пържа. Малко не ми харесва идеята на всяко пържене да мажа с масло. Мисъл, просто си представям да са супер мазни, ама то сега ще провериме. Така, добре се намаза. Айде сега видим какво е станало. Малко ще пусна абсорбацията. Доста се е разстила и може би трябваше да се затопли още. Ще успея да го докарам до кръг, че ми май не знам. Така, сега трябва да внимавам. Доколкото съм чувал, ако го помня правилно това, да съм чул, тук трябва да се образуват балончета. Като се образували балончета, това означава, че от едната страна е готово. Така си мисля. Да, може би трябваше да е по-силен котлона, въпреки пък да не останат отвътре блетави, в смисъл да не са хем готови, хем не готови, да са блетави. Не знам дали това точно трябва да е думата, аз съм и малко мисля, е готова. Окей, това е първата американска палачинка, ще си направя сега втората, първо да намажа с масло. Това да го оставя настрани. По един черпак ще слагам всеки път, за да горе-долу да ги докарам до един размер. Окей. Да, вече си го има и цъкането.
Маслото обаче май загорява, като го направя така, не съм сигурен. Добре, вече се вижда отстрани църкето. Готово ли? Ого, добре, много е силен тигана. Да, определено е много силен тигана. И маслото и то... Опа! Маслото и то загорява. Да, определено. Значи горе-долу на средна температура, може би е най-оферта да се правят. Сега да призова, ако ви харесват глупостите, които правя, може да се абонирате, да харесате и да ми напишете евентуално един коментар колко съм полегофрен. Дигам малко тигана, за да може да не загори веднага маслото. Вече, както казах, веднага става черно, защото вече е почнало така иначе и да се разтапя. Един черпак. Сега да не е прекалено пък студен. Вече започнаха да изглеждат окей. Just saying. Нали, да не го урочасам. Обаче започнаха и повече да се вдигат и са меки. Реално са меки. Може би за още... Не, може би за 3 палачинки ще има тук в тази смес. Не станаха толкова малко, аз чаках да са по-малко. Той е кленов сироп, който толкова съм гледал по филмите. Реално съм го сичал и в България по Kaufland и Lidl. Обаче много скъп беше. Беше може би над 12 евро за... Кажи речи толкова, а това беше 3 евро. Сега не знам колко е, може би по-ефтино, тогава било е преди време, може би било по-трудно да достигне до България. Да, много му е. Значи на 3, на 4 му е много. И така много се чудех как да го направя всъщност. Палачинките са готови американските, мислех да направя и европейските, да ги пробвам заедно. Обаче се замислих, че те ще изтинат и няма да са окей. По-добре да ги пробвам топли. Си посипах обилно да има. Аз не знам какво има вкус това. Добре, сега само ще му направим една снимкчица, за да си имам. Ще ги пробвам. Това няма рязането между другото. Определено е нещо различно от това, което съм свикнал. Мисъл, но не е нещо, кое знае какво обаче. Мисля, че ми се получи. Мисля, така изглеждат. Отвътре. Окей, палачинки. Кленовия сироп не е нищо специално. Очаквах да е по-готин. Мисля, сладък е, хубав е обаче. Беше вкусно, но беше вкусно да се пробва веднъж. Не на няколко пъти. Я да пробваме една само, без нищо. Има дълбок вкус, обаче захарта е малко. Маслото наистина много е добавило. Но мисля, че идеята им е да са сладки. Както казах, идеята на тия палачинки е да са вкусни сами по себе си, отделно да им добавяш примерно сироп или нещо друго, което да им добавя към вкуса, но да могат да се ядат по-отделно. Не мисля, че ми се е получило това нещо. Така, хайде сега вече си направя и нормалните палачинки. Първата може би няма да е много добре заради тигане с старото масло, няма да слагам още масло. Може би първата палачинка ще е колкото да такова тигана. Така, това е сместа. Може би трябваше да изчакам малко с нея. Карай. Идеята ми е, че маслото в момента се е втвърдило малко. Така, да си взема черпака от тези другите американските. Мисля, че се е затоплил. Айде сега да правиме... колко по-различно е. А сега даже чуда дали това ще стане нещо от него, защото е на вода.
Един път с черпака. Да видя и колко дебела ще стане палачинката. Както казах, нормалните европейски палачинки стават моментално, стават и повече нормалните, те са твърде дебели, обаче тези европейските стават веднага. При тях си речи кога кажи речи станали първата, както помежду другото не знам дали ще се забелязали, но винаги първата палачинка не става. Тя е пробната, тя е тестовата. Малко не ми харесва как се получи този път. Но както казах преди малко, та се първата. Не мога да обърна така както ми се иска. Да се пробвам ли? Окей. Стана! Очаквах да стане много по-зле, обаче кажи речи стана. Няма да я чакам много първата, ще видим после как се е получила на вкус. В някакъв момент, евентуално никой няма да умре заради нея. Тя беше малко и да изчисти тигана. Така да си... О, това масло вече е станало на нищо, смисъл. Така, с малко масло, не с много. Това е буквално вода. Турбо... Няма да залепне. Ще чакам още малко и ще обърна. За да не се... Уф. Окей. А защо стана така? Това ще изглежда като някой извънземно. Може би, защото не направих като си той и въздуха не излезе. Да, то се вижда и от самата... Има балончета вътре. Изглежда красиво, обаче не изглежда ли красиво? Не мога да разбера защо се получават тези дупки. Може би точно за това, защото той ги правеше така, че да не остава въздух в самото тесто. Може би това ми беше грешката на мене. А така ги обръщам и аз, че... Чакай, ако мога да разлепа. О, да успях. Я скъсах. Трябва по-силно да ги подхвърлям. Стават едни и същи, което означава, че самата смес ми е проблем на мен. На него и не изглеждаха въобще така, докато при мен всяка става една и съща. Те веднага се образуват. Сега ще видим. Сега ще видя, следваща няма да слагам масло, да видя дали ще се получи по същия начин. Може би заради самото масло помеждуто не мериш хубаво нещо. Има много странен мирис. Я да питаме ChatGPT. Аз плащам все пак за следващата версия, не е най-евтината. Така, можеш ли да ми кажеш, в момента си правя палачинки по европейския вариант, защо като сложа да се пържи, излизат много балончета веднага. Това, че ти излизат балончета е напълно нормално, когато се пържат европейски палачинки. Не. Имам предвид, че са прекалено големи балончета. Ясно, значи имаш прекомерна реакция на тестото. Това обикновено се случва, ако има твърде много набухвател, като бакпулвер, или ако температурата на тигана е прекалено висока. Опитай да намалиш леко топлината. Добре, мерси. Мамичка ти ще е. Тъпе яй. Добре, това изглежда страшно. Сега няма да слагам масло. Да видя какво ще стане. Така. Окей. Сега не стана. След това ще сложа масло. Да видя дали ще е от маслото. С пак намалената температура. Но мисля, че е заради маслото. Добре, сега вече е заприлича нормална палачинка. Отскубнах ли да? Да, сега вече се прилича на нормална палачинка помеждуто. Така си изглежда една нормална... И аз я бах майката. Ще успея ли? Успех.
Добре. Спасих положението. Окей, сега това изглежда като нормална починка, значи най-вероятно е заради маслото. Сега ще сложа масло, ако стане същото, значи от маслото. Майче е било заради температурата. Гледайте, не иска да се разпростре. Тази сега е между тази и тази, в смисъл нещо по среда. Окей, с починката съм готов. С европейските, с нормалните. Сега, освен да ги тестваме, усеща се ванилията от ваниловата захар и са по-сладки. Което е готино. Да, хубави смисли, няма много какво да сбъркаш на текст. Сега ще пробвам и тая по-странната. Мисля, че е по-добре. Маслото наистина добавя един по-дълбок вкус. Има си като привкус заради маслото, наистина по-добре, по-аромат. Сега като заключение от това видео мога да кажа, че първото, което е наистина и двата вида палачинки ми се получиха. Те наистина са лесна рецепта, обаче все пак ми харесват. Американските, които ги ям за първи път като хората, точно както трябва да са, поне така си мисля, аз както казах, аз еквивалент нямам, но успяха да се изпържат отдолу, по средата. Флъфи са. Ето, това мисля, че е перфектният начин, по който те трябва да са. Да, нямам много какво да кажа. Получиха ми се, хареса ми. И както казах вече, клиповете с оригиналните рецепти ще са долу в описанието, като при американеца. Той не дава никакви грамажи. В коментарите намерих един, който каза, че това му е от книгата, която книга има грамажите. Обаче то не е грамажи, ами примерно 2 чаши това, 2 чаши онова. Мен не ми харесва така, аз искам да съм с грамаж, защото тук си имам една веза. И така, чао, до следващия път!